Здравейте, приятели, какво правите? Реших да правя видео, от кога не съм правил видео. Приятели, да ме абонирате и да ме последвате, и в TikTok да ме последвате, в Instagram да ме последвате. Оставам тук в линка, да ме последвате. В сряда 20 декември имам рожден ден. Приятели, така, ще ми пишете коментарите, че сте рожден ден. И така, сега почваме. Айде. Сега. Тук не правя видео, приятели. Нямах време да правя там видеа. Имах друга работи, там да се занимавам. Продължавам. И днеска реших да правя видео, приятели. Така. И даже кога не съм пускал Майнкрафт видеа. Само Brawl Stars, малко Майнкрафт видеа. Нали така? И айде започваме. Тук не отгледам. Друг пък. Бебешка. Семските. Мукло. Крипър е тук? Да, Крипър. Ага, Спайдермен. Тук е. Ела, тук е Крипър, гледай си. Ето, еде. Айде, гръмни. Зари гръм. Приятели. Сега тук ме. Трудно да убивам тези. Така ли? Ей сега виж. Ей сега лоп. Ще мълча ли? Сега лоп. А ти ме лежи, камата ли бе? Ела те. Човек. Знаеш ли кой ще става? Ето. Той ще става сега. Клати сега това. Манта, най-добрия. Играч е Майнкрафт. Който моят приятел. Приятели, ще спирам видеото и идвам за малко. Чакайте. Приятели, там пишах с там приятел, там от училище. Пак искай ли, бе? Аз приятел, човек. Знаеш ли какво ще става? Бой ще става. Ще има цигански шамари. Так. Така продължавам пътя. Тук се умирах, ама сега там. Ще искам да имам там дървета. Зайченцето бяло. Айде, чао! Се отрава да ме. Оп. Шот. Оп, продължава тук пътя сега. Ей, че бъква ми телефона, приятели. Нещо другото. Пишете в коментарите всеки ден кога ще правиш лайв, кога ще правиш лайв в TikTok. И да си иска. Там да се занимаваме с мои приятели. Там последват ми в TikTok. О, как си имам така, приятели, че правиш лайв. Не ми се иска. Ага, дървета, видях. Така. Сега трябва да отидем.
не ми занимава там, бе, сега ще ли. Така, сега, приятели. Мами. За малко ще хапса, но няма. Сега. Ето. Залития, това ще фърля, защото 5 имам. Да, искам 16. Ейте пътеките. Къде е? Тука. Да си мерим. Лоп. Така. И... Там летя да дойда тук. Той само това ли е? Где пазара, бе? Бърках се. Айде. Кога ще пристигнем? Ого, тук трябва да влимане. Направо не знам тук какво става. Дълъг път има много. Приятели. Само да мера село. Направо друго нищо трябва. Практик тук ще спира вече видеото, утре пак. И ми айде, чао приятели, да ме абонирате, да ме лайкнете моя YouTube канал. И да ми пишете коментарите още когато идва в моя видео. И да ми последвате в TikTok, в Instagram, оставям тук линка. И ми лека вечер, айде, чао!